Здравейте! Днес ще ви разкажа как да си направите сензорни игри за геометричните фигури за децата ви. Ще използвам бирен картон, цветен пясък, който може да се изкупи от цветарските магазини, мънички маниста, и ще използвам една стара прозрачна топка, която беше спукана.
Ето ги готовите материали. Тук съм изписала надписа отдолу, за да може детето, очертавайки фигурата, да види надписа и той да е най-близо до тетрадката му, където да може да го постави и да го изпише, използвайки шаблон. По този начин детето очертава и вижда как се пише съответната геометрична фигура. Квадрат. Виждайки квадрата, виждай как се изписва. Това е квадрат. Триъгълник. Другия материал, който си направихме, той е за нанизване с иглаз. Използвам пластмасови игли, но вие може да потърсите и много по-лесно се намират такива игли за бродерия, които са с тъп връх. Те са метални, просто са с тъп връх и няма опасност детето да се отдаде. Тук надписът отгоре, защото тук не целим детето да го изписва. Просто го вижда как и си нанизва съответно квадрата, кръг и триъгълник. И това са за най-мъничките, защото те имат манистенци, стават звук. Виждат се как се преместват манистенцата. В същото време пак сме очертали фигурата и тя е изписана. Като тук също отгоре, защото не целим да е отдолу и на детето да му е по-лесно да изписва, просто да я запомни като образ и да може да пипа манистенцата и да вижда как те си променят местата в картината, която сме образували. Хубавото е, че бирният картон е изключително здрав. Няма опасност да се скъса или поне не сериозна, да се повреди и може да се ползва доста. Надявам се да съм ви била полезна с тези материали и да ме изторите да се забавлявате с децата. Хубав ден!